хора! Благо! За Варна! Варна! Ние сме свободни хора! Благо! За Варна! Варна! Ние сме свободни хора! Благо! За Варна! Аз съм тук на протеста, защото искам да изкажа подкрепата си към кмета на град Варна. Ние сме всички от Общински детски комплекс тук и искаме да подкрепим господин Благо Коцев, защото смятаме, че това е поредната много интересна инсинуация и манипулация, която води именно до това да се създаде колизия и разтърсване и нещата да не продължават. Дошли сме да подкрепим кмета, който съвсем така тенденциозно е обвинен политически, с политически мотиви. Не виждаме някаква рационалност изобщо в действията на КПК и считаме, че в момента те действат като организирана престъпна група. Детето търси отдавна 8-те джуджета. Само му пита за тези 8-те джуджета, книжките всичките са му за 7 джуджета и дойдох да му покажа какво правят 8-те джуджета и защо сме се събрали. Защото ми писна дебелите да издевателстват над свободните хора. Какво очакваш да се случи този протест? Да набере сила както Dance with Me 2013 и гражданското общество да стъпи на гърба на мафията отново.